Здравейте, искам и се да направя едно съвсем кратко видео, в което да ви дам някои съвети за видео докато пътуваме. В случая искам да ви покажа статива си и основата и да ви разкажа за това, че всъщност вие може да се възползвате от всичко, което имате като аксесуари и като пособи, за да направите чудесни видеоклипове, без реално да обръщате внимание на чисто видеографските аксесуари. Защо ли? Ами защото единственото истинско видеоприспособление в този случай е видеоглавата, която използвам. Виждате, че от фотоапарата получихме SMS, от фотоапарата до основата, обективите, всичко си е фотографски ориентирано. В случая аз използвам една сравнително качествена фотографска основа на Benro, точният модел е A3580T. Ще ви добавя линк към нея в видеото. Хубавото при нея е това, че тя е доста стабилна, има допълнително удължаване, краката са на принципа на тръбните втулки с изолирани от прах и други частици връзки, които просто стягате. Върху нея може да бъде поставена видеоглава. Тук е единственото важно нещо, което искам да подчертая. Опитайте се да инвестирате в качествена видеоглава. Ако вие вече имате някакъв хубав статив, най-вероятно като фотографи имате и някаква ябълковидна глава, която аз лично също имам, но понеже съм повече видеограф, отколкото фотограф, тя е доста бюджетна. Ето, може да я видите тук. Съвсем бюджетно решение, което използвам сравнително рядко. В повечето случаи разчитам на видеоглавата си. А в конкретния случай това е Benro S4. Benro имат добри решения в бюджетния клас от S2 през S4, S6, чак до S8, която е за доста по-тежки камери. Препоръчвам ви да разчитате на такава видеоглава и най-важното при нея е да се опитате да намерите флуидна видеоглава, защото флуидното движение всъщност представлява доста по-хомогенно, доста по-меко придвижване на главата, хоризонтала и вертикала. В случая тези Benro глави са по-добри при вертикално движение от към флуидност, но и хоризонталното е съвсем прилично. Когато снимаме видео, добре е да може да разчитаме на подобни приспособления.